Ако сте уморени от спам имейли, случайни маркетингови обаждания и реклами, които изглежда знаят твърде много за вас, това видео е за вас. Днес ще ви покажа стъпка по стъпка как да използвате Incogni, услуга, която автоматично премахва вашите лични данни от бази данни, притежавани от брокери на данни. Incogni е разработен от Surfshark, компанията зад една от най-популярните VPN услуги в света. Основната му цел е да се свърже с така наречените брокери на данни от ваше име. Компании, които събират и продават вашата лична информация като вашия имейл адрес, телефонен номер, домашен адрес, история на покупки и навици на сърфиране. С Incogni не е необходимо да изпращате десетки имейли, за да помолите компаниите да изтрият вашите данни. Системата го прави автоматично за вас, използвайки закони за поверителност като GDPR и CCPC. Процесът на регистрация е много прост. Просто кликнете върху линка в описанието, за да отидете на уебсайта на Incogni и да получите специална отстъпка, налична за зрителите на този канал. След това кликнете Започнете, въведете своя имейл адрес и съзнайте парола. След това потвърдете своята идентичност и предоставете на Incogni разрешение да действа от ваше име. Тази стъпка е важна. Тя позволява на Incogni легално да контактува компании и да иска изтриването на вашите лични данни. В рамките на няколко минути вашият акаунт е настроен, а системата започва да анализира кои бази данни може да съдържат вашата информация. След активиране Incogni автоматично изпраща заявки за премахване на данни до стотици брокери едновременно. Всяка компания е законово задължена да отговори, обикновено в рамките на 30 дни. В таблото си за управление можете да следите напредъка в реално време, да видите колко заявки са изпратени, колко компании вече са изтрили вашите данни и колко все още са в очакване. Това ви дава пълна прозрачност и контрол върху целия процес. Въпреки това, важно е да запомните, че брокерите на данни никога не спират да събират информация. Дори след като вашите данни бъдат премахнати, те могат да се появят отново в нови бази данни с течение на времето. Ето защо е от съществено значение да поддържате активен абонамент за Incogni. Той непрекъснато следи и премахва вашите данни, когато бъдат открити отново. Най-добрият избор на стойност е годишния семейния план, който позволява на до 5 души да използват Incogni с една абонаментна услуга. Можете да разделите разходите между членове на семейството или приятели, което го прави един от най-достъпните инструменти за поверителност. Той е перфектен, ако искате да защитите данните на всички наведнъж, като същевременно спестявате пари. Ако искате да възстановите личната си неприкосновеност онлайн, кликнете върху линка в описанието и вземете специалната си отстъпка за Incogni. Вижте сами колко компании имат вашите данни и колко лесно можете да ги накарате да ги изтрият. А ако искате още съвети за онлайн поверителност, не забравяйте да се абонирате и да натиснете звънеца, за да не пропуснете бъдещите видеа.